70 души в риск под ключ, а част от тях връзвани и опоявани в незаконен хоспис в Старозагорско, разкриха властите. 8 са в болница, 2 в тежко състояние, вече има задържани. Всичко сега от Мария Георгиева, която е пред един от домовете. Дом на ужасите. Така министърът на правосъдието определи условията за живот в двата незаконни старчески дома, пред единият от който се намираме в момента. Днес и последният потребител тук беше изведен. Част от тях бяха прибрани от близките си, други са настанени в социални услуги в региона. 8 са в болница, 2 от тях са в тежко състояние. За условията, при които са били държани възрастните хора тук, днес научихме от властите, а в интернет виждаме коментари на близки на възрастни хора, които споделят, че техните близки, които са били тук, са били подложени наистина на лоши условия и престоят им тук е бил фатален. За това обаче сигнали не са подавани до институциите. Как се стигна до разкриването на ужасите, на които са подложени възрастните хора тук? Вижте. Вижте услуга за 990 лева на месец, как вързани краката на възрастен човек в тежко състояние, който ползва услугата стая под наем. За 75 възрастни, настанени в 2 незаконни старчески дома в село Ягода, животът според властите и разследващите е бил ад. Такъв ужас никой до сега не е виждал. Проверяващите лекари, социални работници от различните институции, като излизаха от първия обект, плачеха. Вътре са виждани хора, които са някои от тях вързани, една част от тях упоени. Най-критично било състоянието на 19 души, видимо болни, които вместо лечение получавали изтезание. Отношението към живи хора покъртително. Видях лекар, който излизайки от първия така наречен обект, плачеше. Той ги каза, че вижда подобно нещо само в музея в Аушвиц. Иззети са метални хълки и текстилни колани, 5 броя, с които са връзвани настанените в обекта. Колегите се срещнаха с наистина потресаващи неща, като хора в локви кръв, хора вързани с заболявания. 18 от възрастните хора са транспортирани от дома в болницата в Стара Загора. 8 остават на лечение, 2 са в тежко състояние. Останалите трябва да бъдат прибрани от близките си. Това направи днес тази жена, която беше дошла на свиждане на своята майка. Това е най-евтиния дом, старчески дом. 990 лева плащам, където на другите места с деменция, което вземат, са от 1500 лева нагоре. Но сигурен ли сте, че тук за нея се грижат добре? Майка ми каза, че се грижат добре. Общото между всички настанени в Ягода е, че са с заболявания, някои и психически. И според близките им това е единственият вариант за тях. Питаме постоянно, добре ли си? Добре съм. Ако има нещо, нали ще кажеш, ще кажа. До разкриването на дома на ужасите, както го наричат властите, се стига след като социалните не са допуснати 2 пъти на проверка на услугата, която е с прекратен лиценз от април, но продължава да работи, като отдава стаи под наем. Издадени са на брой задължителни предписания. Повода, за да отидем отново и отново не бяхме допуснати в обекта, е да видим какво се случва с хората. Според съседи, от дома често се чували крясъци. Но чувам, че викаха. Тук караха им са. Те не ги изкарват от тук никой. Той е като затвор тук. В дома медицинско лице не е имало, но в 2 стаи са съхранявани лекарства, назначени за всеки настанен. Ще си позволя да ви кажа активната съставка само на един от тях – фентанил. Лекар е идвал и хората там са виждали само когато някой почине. Задържани за 24 часа са 5 души. Единият, управителят на фирмата, стопанисвала незаконните старчески домове. В ареста с обвинение са и 3 от санитарките и камериерките, както и още един мъж, участвал в управлението на услугата. Години бой и недохранване. Това разказва възрастна жена, която до вчера е живяла в дома на ужасите в село Ягода. Властите разбиха нелегалната схема, изведоха 75 души. Някои от тях в тежко състояние и запечатаха сградите. С потърпевшата оцеляла от нечовешкото отношение успя да разговаря Мария Георгиева. Здравей, Мария!
Като ад определя последните 4 години от живота си 74-годишната Милка Ралева, с която се срещнахме днес. Тя е живеяла в дома тук зад мен и казва, че се е спасила благодарение на Бог. Жена на 89 години обаче след престоя си тук губи пръсти и част от петата си след спешна интервенция в болницата в Стара Загора. На друга жена на 84 години, която също е била тук и предстои подобна интервенция. Всичко това може би нямаше да се случи, ако близките, доверили се на грижата на този незаконен старчески дом, се бяха интересували повече за здравето на своите роднини, както и за условията на живот тук. Милка Ралева влиза в дома в Ягода за месец и остава 4 години. Нито не беше хубавата, ама болна съм са. Гърдите ма болят. Питаш ли къде съм изкарала? Гладна съм, жена съм, ушите ми течат гной. Няма кой да ма... Нямам пари, те ми взея канишката да ми плащат. 4 години, през които жената разказва, че оцелява благодарение на Бог. Заключат на като куче. Още в 6 часа дадят 2 фили ляпи. Питаш ли тази горушина вътре? Няма, не отварят мрежата. Ще избягаме, зато и ги изтрах. Много трудно прекарат. 4 години, душата ми яка. Бог ми помага. Много хора умря. Гладни, без доктори, рани. Питаш ли хората? Вързат ги. Ти как той дом ли бе? Каква мръстия? Направо не смеш да живееш вътре. Днес Милка се чувства спасена в очакване на някой от дъщерите си. Ай, сега съм добре. Ще да съм вънка, няма да ме бият, няма да ме тормозят. А това, че животът в дома е бил ад, службите установяват сега, след като влизат с полиция. Защото 2 пъти преди това са гонени и заплашвани. Обиди, заплахи, съпроводили са ги след служебната кола да ги изведат извън селото. 75-те възрастни, открити заключени в незаконните хосписи, са изведени. Екип от Центъра за психично здраве е прегледал всички. Установено е, че 33 са с психични разстройства и деменция. 20 са настанени в болницата в Стара Загора и в психиатрията в Раднево. С множество хронични заболявания, в влошено здраве и с ментални разстройства включително, всеки от тях се е нуждал от адекватна медицинска грижа. Част от обвинения са за това, че са упражнявали физическо насилие над болните хора. 6 са с повдигнати обвинения. Сред тях са и медицинска сестра и санитарка от Центъра за спешна медицинска помощ в Стара Загора. Заработвали допълнително в хосписа. В ареста с обвинение от днес е и 62-годишният баща на един от управителите на фирмите, за когото се предполага, че е в основата на схемата. Тепърва предстои да се разследва дали с данните на потребителите е злоупотребено. Ще направим проверки за това дали има разпоредителни сделки с техни имоти, дали са си прехвърляли имоти на някой през последните години и има нещо подозрително там. 990 лева е плащал за стая всеки от възрастните хора, настанени в незаконния хоспис. Годишно нелегалната социална услуга е генерирала приходи от близо 1 милион. Още от разказа пред Мария Георгиева на жената, преживяла ужаса на незаконния хоспис, очаквайте утре сутрин в тази сутрин. А историята отекна и на Запад. Британското издание Daily Mail подробно описва разкритията от село Ягода в днешното си онлайн издание.